Започвам с това, виждате за първи път, малките стъпват на новото тревно покритие. Ще имат възможност в дните, когато не вали, между 12 и 5. В началото започваме с подготвителните групи, които ще тренират на този терен, който е с размери, на които може да се играе и официален двубой, т.е. 92 на 62 метра. Виждате в дъното, че зад помощното игрище на мъжки отбор има един маломерен терен, който е с размер 75 на 55 метра, който ще бъде готов, предполагам, след нова година. Така че след нова година ще има възможност както и по-големите да тренират на тревното покритие, така и по-малките. Като само тогава, когато времето е лошо, ще използваме изкуствени терен. Така че аз лично съм изключително радостен, че нашата бодра смяна ще работи при едни наистина добри условия. И вие виждате, че е изключително добро това тревно покритие. Изкуственият терен кога ще бъде подменен? Има такива планове, по принцип? Да, има такива планове. Аз не искам сега да се впускам в подробности. Тогава, когато официално излезне датата, при която ще започне подмяната на изкуствената настилка, тогава ще ви обявим. Но така, моето желание е нашите отбори, т.е. нашата школа, да работи повече на трева. Защото вие знаете, че каквото и да е изкуственото покритие, в крайна сметка официалните мачове са на трева. Така че искаме да изграждаме нашите футболисти на такова покритие. Естествено, изключително удобно е, когато е тежко времето, когато са мокри терените, да имаме тази възможност и да тренираме на изкуствения терен. Така че нещата започват лека по лека да се случват от гледна точка на нашата база. И да се надяваме, че тук до максимум до година, година е малко може би, тази база ще бъде завършена и нашата школа ще изглежда от гледна точка на терени в наистина много добър вид. Други новости по модернизацията на базата на тази школа? Нека да започнем едно по едно. Виждате, че в крайна сметка нещо се случва и то е доста позитивно. Така или иначе, вече имаме нови две затревени игрища. Едното, което вече влиза в употреба. Лека по лека ще се случват и други неща, бъдете сигурни. И аз съм сигурен, че са с добро. Вие като шеф на школата, доволни ли сте от това, което правят треньорите в нея и конкретно Елин Топозаков, който е така най-сериозното име като визитка, като футболист и бивши? До този момент почти нямам забележка към работата на треньорите. Естествено, нашето желание е да подобряваме както условията им за работа, така и условията, при които естествено те да повишават своята квалификация. Знаете, организирахме два семинара и от чисто материална гледна точка от това те да се усъвършенстват с всеки един изминал ден. Имаме планове да им подобрим и техните условия за работа, за да могат да се развиват. Знаете, че света върви напред, използват се модерни технологии, така че това също е влиза в нашите планове. Естествено, те също оказват съдействие. Не мога да бъда недоволен от съвместната ни работа. На мен ми се иска да повишаваме изискванията, за да може да повишаваме и качеството на работата оттам и да можем да произвеждаме футболисти такива, които да могат да радват нашите привърженици и в крайна сметка такива да все по-често да попадат в първи отбор. Вие сте по принцип футболен треньор. Допада ли ви тази професия? Това малко по-различно поприще. Треньора все още говори в мен. Опитвам се така по най-бързия начин да влизам в една съвсем друга материя. Естествено, доколко успявам, вече не е моя работа аз да това нещо да коментирам, но се старая. Общо взето прекарвам доста дълго време тук на Герена. И мисля, че от ден на ден разбирам все по-нови неща и се старая да така да повишавам аз също своето ниво, за да мога да бъда един добър директор на тази школа. Има ли някой набор в школата, към който да искате да ни заострите вниманието или не искате да ги дигате така? Имам наблюдение почти от всички деца, които в момента тренират в нашата школа и няма да е. Не е редно да отделяме някои от така наборите, защото много е трудно, особено при малките, да се дават прогнози
и няма да смени, т.е. няма да бъде в тяхна полза, ако сега кажем, че някое дете утре ще стане голям футболист и така речи. Тези неща не могат да се предвидят. Ние не искаме да сме им във вреда, защото знаете, че децата са, от гледна точка на психиката, са доста лобилни. Много бързо си вирват носа, някой път пък много пък така навътре приемат негативите. Нашето желание е те да се стараят и да работят всеки ден, за да развиват своите качества и така да разберат какво е Левски, за да могат един ден с радост да носят фанелката на мъжкия отбор. Някое друго име като Топозаков да очакваме ли в школата? Когато стане това нещо, тогава ще ви кажем, да, нашето желание е да, в нашата школа да работят хора, които наистина си обичат професията и които са готови да създават продукт. Той как се развива до тук, макар и отскоро? Аз мисля, че е пленен от професията и така с доста любов работи с децата от набор 2001 година.